Развитие на бебето през 34-та гестационна седмица. Слабото тълце, което имало бебето само преди няколко седмици, се е променило. То вече е натрупало подкожна масна тъкан, представляваща около 15% от телесното му тегло. През 34-та гестационна седмица имунната система на бебето е в процес на съзряване. До раждането си то ще бъде под защита на антителата, произвеждани от вашата имунна система и пренасяни през пъпната връв. Но веднага след това то ще има нужда от собствената имунна система.